в този усмихнат, слънчев, летен ден. Всички вие сте тук, за да покажете своето знание, разбиране, за да покажете колко цените български език, българската литература и култура. Тук сте, за да покажете, че сте достойни да се присъедините към академичната общност на Софийския университет. Имам удоволствието и честа да ви поздравя от името на неговия ректор, професор Анастас Герджиков. Имаме готовност да започнем изпита. Председателят държи така очакваните изпитни теми. Сурачка, прочитате. Вяра е лъжа в поемата Септември на Гео Милев. Сега се тегли контролната тема, за да знаете, че този плик съдържа много и различни теми. Изтеглената една и е фен. Чухте я преди малко, сега контролната. Стран същия човек, творчеството на Алексей Константинов. Моля, ясно и високо я прочетете. Не може ли вие, че нямам изразителен глас? Няма нужда, видях, че вие добре. Добре, председателя на журито, нека на комисията, нека да прочете. Съпоставете цитатите и осмислете заложените в тях проблеми. Питат ли ме де и земята, що най-любе на светът? Там аз ще отговоря, де се беле и Дунав лей, де от изток Черно море се бунтува и светлей. Иван Вазов, де е България. И съпоставката с и ти си в мене, ти, родино моя, и аз те имам, радостта е скръп. Яворов, родина. Успех на всички! Аз лично смятам, че не би трябвало който и да е автор и която и да е тема да затрудни добре подготвените кандидат студенти. Защото този изпит вече от години е влязъл в така едно почти стереотипно русло и вярно, че хубавото е, че има два варианта. Втория вариант задава повече, така акцентира върху по-творческата нагласа на кандидатите, докато първия формат е абсолютно вече добре познат и ако човек е култивирал през годините в средното училище уменията си да конструира текст, да интерпретира, адекватно да формулира проблеми, няма да има никакъв проблем. Да, Гео Милев е интересен автор, но не бих казал, че ще бъде труден, но забележете за тези, които са се готвили. Интересно е, че все по-малко са участниците в тази кампания, но това е логично с оглед на влизането на матурата като вариант за вход.